Благословен Бог наш, сега ныне присно и во веки веков. Бог Господь, яви се нам, благословен гради, во имя Господне. Божий благовете са плотка за стока смъртта си по дявола и подари живот на този свят. Сам Ти, Господи, упокой душите всички войни, които паднали за освобождението на България, место светло, место злачно, место прохладно, дето няма никаква болка, скръбелзичка, всеко съгрешение, като сторили с дом и сделали мисъл, прости като плаки, че е Бог, тъй като няма човек, който живе не греши. Сам Ти, Господи, си мрей, Твоята правда е правда вечна и Твоето Слово е истина. Господа се помолим, Господи помилуй, защото Ти си възкресението, животът и покоят на всички войни, паднали за служението на България. Христе Боже наш, зато на Тебе отправяме слава с безначалният Отец, през Светия Боготворящият Дух сега винаги и във веки веков. Амин. Во блажен успени и вечни покой подаш нам, Господи, всички войни дали живота си за свободата на България и сътворим вечною память, вечною память. Молитвами се Ти, Отец наш и Господи, Исусе Христе, Боже наш, помил нас. Амин. Честит празник национален на всички българи. Бог да пази България, Бог да пази и село Телиш. Амин. Българио, помниш ли онзи 3 март? Същият този ден, в който след близо 500 години на мъки и страдания, слънцето отново изгрява над таз робска земя. Денят, в който в един миг сбъдна мечтата на всички Твои достойни синове, чиято кръв напои земите Ти. Чедата Ти не се спираха пред нищо, за да извоюват Твоята, нашата свобода, Българио. Умираха заради безграничната си любов към Теб. 145 години свобода. Днес България празнува своя национален празник. Празник, станал символ на възкресението на българският народ след 5-вековно робство, след 5 столетия борба за национално самочувствие и самосъхранение. История на 5-вековни борби за свобода, която започва от незнайните хайдушки пътеки и огньове и минава през кървавите въртопи на бунтове и въстания. Подгизналата в кръв българска земя дочаква денят на свободата. 3 март 1878 година. Тази свобода, която е пътувала през вековете по трудният път на Аспаруховите конници, смуща народните букви, изписвани от будните монаси с вяра в Бог, с гневните стъпки на самоотвержените априлци. 3 март е дълбоко в сърцето на всеки българин. На този ден България се прекланя пред всички знайни и незнайни герои, будители и мъченици, хайдути и войводи, монаси, апостоли и опълченци, руски, румънски и финландски войници и генерали, дали живота си за освобождението и възкресението на България. Този велик ден отбелязваме с достоинство и самочувствие,
пред един от символите на българската свобода, пред този паметник на безсмъртието, на това място, където се поставя началото на края на Плевенската епопея, и ще се поклоним през безсмъртието на героите. Уважаеми дами и господа, добре дошли! Давам думата за приветствие на кмета на община Червен бряг, доктор Костадинов. Уважаеми съграждани, госпожо Дакова, за пореден път сме дошли да отпразнуваме нашия национален празник от това място, което всички знаем, че това е мястото в община Червен бряг, което заслужава нашата почит, нашата памет и нашето празнуване на националния празник. 3 март, националния празник на България, всички знаем, че е в резултат на руско-турската война. Ние българите я наричаме освободителна. Освободителна, защото на 3 март в резултат на мирен договор се появява третата българска държава, която и досега съществува на картата на Европа. Няма как да не признаем и да не почетем паметта на всички загинали, дали кръвта, живота си на тази война. Така че първо с едно признание и памет към хората, които са дали кръвта и живота си по време на тази война, след която възниква третата българска държава, вечна и памет. А по случай нашия национален празник мога да кажа следното. Нашата държава се намира в особен период на търсене на пътя към разбирателство, към равновесие, към просперитет. Затова пожелавам на всички наши съграждани първо да са живи, да са здрави, да намираме пътищата на разбирателството помежду ни и да постигнем този просперитет в държавата и в нашата община. Благодаря. Чения паметник. Белия гълъб на чения паметник кацна. Вижте го всички, той още на кръста стои. Идва да види с колко телеше пораснал, птицата сякаш един по един ни брои. Всяка година на 3 март гълъб долита. Носи душите на всички загинали тук. Право в очите ни гледа и пита, как и когато човекът живее на пук. Как и когато пекали се за свободата, чакаме други ядъци да кажат на гласа. Лесно се веят, когато са в нея знамената, мъчно се севат преградите помежду нас. Нека в душите си пази свещени редути. Нам паметни радва неблагодарност на глас. Българио, майко, с това ще останеш почута, че винаги в тебе е жива народната свяст. А сега нека да поканим второкласниците съвместно с клуб Традиции и занаяти от Средно училище Доктор Петър Берон, град Червен бряг, които ще изпълнят рецитал по случай националния празник 3 март и ще ни представят хорото "Кой уши байряка". Заповядайте! Защо се гордея, че съм българин? Защото България е моята родина. Защото българите днес удивяват със своите постижения, знания и успехи. Защото звездите са най-ярки над пили. Защото небето се оглежда в езерата на Рила. Защото в Родопите е хтика пален звън. Защото Вардър, Струма, Места и Марица се срещат в Бялото море. Защото България помни своите герои. Защото Балканът помни споменът за Караджата. Защото опълченците още бдят ночи. Защото моят народ съхрани през вековете своята писменост и култура. Защото България е там, където има и един българин. За това живее и се боря за тази България. Те няма тържествени хвалебствени слова
това не чете никой в памет на героите. Закичили сме дали от куршуми, отвили смърт, глътка свобода, повярвали в мъдростта, дължите се биха, не за вас, а за честа. Достойни ли сме днес за паметта им? От спомена за тях дали гори, Горбан си е дал живота за България. Героите, ала къде сме ни? Излишно е да се молите в църква, да палите свещи кандила. Кукиче откъснете за героите, разказвайте за техните дела. На този ден, велики свят, възкръсна българския дух отново, като чист кристален цвят. Победно звънна българското слово. Земята на достойни синове, на Аспарул Борис и Калоян от Севана от злато векове, отново гордо и свободно заблестя. Тази спода не беше дар, за нея Ботев, Левски, Караджата и още хиляди знайни и незнайни отдадоха живота си в преплата. Въстанията през април не бе позор, а паметник за доблест и геройство. Европа изненадано отвърна взор от фанатизма на османското воинство. С шипка, редом, перушница и батак блести със славата на красотата, защита от себе името и свято враг, на свобода и страна се те цената. И не на празно българка една, априлско знаме с любов в уши. Да, райня княгиня бе тази жена, от нейното знаме свободата се роди.
господин председател на Общинския съвет град Червен бряг, господин кмет на община Червен бряг, много сме говорили за втория бой при Телиш, който е успешен и е проведен на 28 октомври 1877 година. Какво се случва след този победен бой? Първо, става възможно обкръжението на Осман Пашовата армия в град Плевен. До този момент такава възможност няма. За вече 42 години чакам някой историк, който да опише тази историческа истина, но не се случи. И понеже вече съм започнал 80-та година, реших да напиша тази историческа истина, като написах една малка книжка "Втория бой при Телиш" и след това. Телеграфно ще ви представя само някои неща, които се случват след втория бой. На 28 е втория бой. На 29 полковник Черевин с казашката бригада прави опит да установи контакт с Шевкет Паша в Радомирци. Шевкет Паша е избягал. Причина – сломена волята за съпротива. На 30 на моста при река Вит генерал Гурко праща парламентари, които да предложат на Осман Паша да се предаде. Той отказва. На същата дата на полковник Сланинчанов, който води позиционни бойни действия при Вадин, му е придадена кавалерията на румънската армия. На 31 той отбива войските, които се намират в Вадин. Същия ден, 31 има мъгла. По време на тази мъгла Осман Паша решава да прибере войските си от Долен Дъбник. С доклада, че няма войски, които да се намират на левия бряг на река Вит, генерал Ганевски повежда отряда и заема левия бряг на река Вит. При Сивата гора войските на генерал Скобелев и на генерал Ганевски се срещат. Плевен е обкръжен.
Уважаеми гости от Червен бряг, от Чомаковци, от Девенци, скъпи съграждани, мили деца, на този ден българският народ свежда глава в едноминутно мълчание, чувайки думите на поета. Борци, венец ви свих от песен жива. 145 години свобода. Поклон пред теб, народе мой! Поклон пред всички страдалци, дали живота си за свободата на България. Венци и цветя в знак на признателност ще бъдат поднесени сега. Венец от председателя на Общински съвет Червен бряг.
клуб Лада, село Телиш. Червен бряг. Цветя от признателни граждани на село Телиш и община Червен бряг. И гости, 3 март за нас винаги ще бъде ден за признателност, който ще ни напомня високата цена на нашата свобода. И да не забравяме, че един народ, имал славно и велико минало, може да има и славно бъдеще. Честит празник!